Всяка глътка Раки Джи носи история, аромат на Гърция и веселото настроение на компания край морето. Изкуството на дестилацията продължава неуморно от 1883 година, съчетавайки традиция и страст във всяка напитка. Четвъртото поколение на Раки Дже, с корени от Дидимотихо, днес продължава с нови идеи и напитки, които носят Гърция във всяка чаша. Узото Раки Ге се произвежда както едно време с отдаденост и уважение към тайната семейна рецепта. Слънце, мезета и добра компания – всичко се съчетава перфектно с новото премиум Узо Раки Дже, което издига изживяването на друго ниво. Разбира се, класическото Узо Раки Джи остава дестилатът, който беше обикнат. Ципуро Раки Джи с подбрани грозда продължава традицията на 4 поколения и перфектно съпровожда всеки момент. Рецина Раки Джи е познатият вкус, който всички предпочитаме, с отличителен вкус и качество, което устоява на времето, събуждайки спомени от стари, добри времена. Вината Раки Дже – бяло, роза и червено, също са създадени така, че да подхождат на всеки повод. Открий ги на избрани места в Александруполис, от таверни и ресторанти до супермаркети и мини-маркети.